Здравейте всички, добре дошли на епизод номер 9 от нашата поредица на FM15 с Спартак Пловдив. Започваме епизода с двобой срещу Берое, който беше абсолютно заслужено, така не заслужено всъщност, не, абсолютно незаслужено хикс. Трябваше да победя, те буквално ме разбиха. Виждате 32 удара в мача за тях, 10 във вратата, аз имам 10 общо, който един е във вратата и представете си да бях карал, нямаше да се отчудя. Но, хикса си е хикс, точката си е точка, не ми пука как са взети тия точки, важното е, че са взети. Вторият двубой от епизода е срещу ЦСКА. Загубихме, като домакини, шикихна. Бати мекта. От много време не съм кихал по време на епизод. Нямаше, не беше кой знае колко така... как да ви кажа, не беше толкова лесна победата на ЦСКА, така ще го кажа, защото матчът беше равностоен до така почти през целия двубой, но сета. Маркиниус кара хубав гол, ЦСКА имаха малко повече удари от нас, нямаше много положение в двубоя, може да видите тук, че през повечето време играхме горе-долу добре, Христозов и Везалов с най-високия рейтинг от отбора. След това последва равенство с Левски, изненадващо. Не беше най-слабия матч това, което изиграхме в епизода, ще видите и най-слабия, но не беше и най-добрия, като по чудо успяхме да завършим хикс с този отбор. Просто, значи неочаквано Левски игра толкова слабо, аз мисля, че ще се стопите по-добре, че ще ме разбия, защото предишния кръг играе с ЦСКА, сега с Левски. Общо взето, нали, лафа е такъв, че няма лесни мачове. Кристиан Петров обаче открива бившият футболист на ЦСКА. Това беше, мисля, че първият му гол, да, точно така. Първият му гол за сезона. Кристиан Петров е добър играч. Борислав Цонев направи 2 на 1 от Дуспа след глупа фаул на... Мисля, че беше... Ще ви изложа на кой беше фаул, но няма значение. Шабан Османов направи 2 на 2 от Дуспа в 69-та минута и мача завърши 2 на 2. Ето го и според мен е най-слабо изиграният матч точно срещу моите опоненти, преките така, не вече преките, но моите врагове, кръвните врагове от Пловдив. Стана въпрос за Локомотив Пловдив. Играха добре, не играха и те много хубаво, но все пак играха по-добре от мене. Тотално ме разбиха, много малко им оставаше на моменти да вкарат. Някакси успях да се спася и да не допусна гол в този двубой и точката си беше взета. След това последва, може би, защото аз съм бая напред, един от най-интересните двубои през сезона. Стана въпрос за равенството 4 на 4 с Септември Симитлин. Значи, то отбор просто ми вкарват много голове. Само това ще кажа, и в Б-група ми вкарваха много. Това е за купата, между другото, матч, ако се чуете защо игра с Септември Симитлин, като ги няма в А-група. Просто нещо, не знам аз как да си го обясня. С този отбор правиме шоу. Миналия път беше 5 на 3 или 5 на 2. 5 на 3 месече беше. Този път 4 на 4. Па бе, какво да кажем, 8 гола. Станимир Андонов се разписа тук, мисля, че да. Добър футболист Станимир Андонов. Имал съм го в предишни сейфове на FM. След това те направиха 2 на 0. След като виждате какви ужасяващи опити да нападаме правим. Просто на момент играчите ми все едно не изпълняват това, което аз им казвам и просто си правят там нещо, колкото да има. Хубав беше голът до някъде, защото показаха постоянство Септември, Симитли. 10-та минута представете си да е 2 на 0 за тях. След това успяхме да върнем едно попадение, виждате 15-та минута, Чазар Ангелов, който е добър футболист, пивш, той е продукт на академията, мисля, че на Спартак Пловдив, входи по Ботев, Мотев и след това се върна при нас. Християн Петров тук губи топката, което дава началото на атака на Септември Симитлин, Станимир Андонов, който е общо взето във всяко едно така взаимодействие играе и Митко Плахов успява да реализира. Така ми го сложиха това гол, че чак ме заболя сърчицето, но ние се сетихме да играем чак през второто полувреме. След хубави така пасове на границата на казатното поле, Станислав Костов успя да реализира. Втори гол от началото на сезона за нападателя от Берое, който е под наем. Даниел Ентола връща към Свилен Нотев.
тук играем много рисково, защото аз реших да хвърля всичко напред, да видим дали могат да направят нещо моите играчи. Спас Генчев, тук борба, Яни Георгиев, Спас Генчев и Спас Генчев прави 3 на 3. Така, играч, който има доста потенциал, не е толкова много, но все пак той е горе-долу близко до, нали, най-добрите си там атрибути, но поне според, нали, според моите треньори, той е близко до пълния си потенциал, но все пак има класа в този играч, която мога да ползвам, която мога да експлуатирам. Те направиха 4 на 3, след което естествено последва нещо фантастично. Тези два гола последните идват в добавеното време, в 119-та минута, минутка преди края. Кристиан Петров подава към Станислав Костов, който връща към Лъчезар Ангелов. Хубав пас към Тодор Гочев. Кристиан Петров връща, Генчев, Кристиан Петров и малко случайен, но все пак гол си е гол. Доспитне не мисля, че ще трябва да ги показва. Значи, да, Ангелов реализира, след това за тях Колев. Тодор Колев, той е там ли играл, не знаех даже. Кристиан Петров прави 2 на 1, Митко Плахов изпуска, Станислав Костов вкарва 3 на 1. Катов изпуска и същевременно Яни Георгиев вкарва 4 на 1, край на мача. Супер резултат. Много доволен останах от Кристиан Петров, който се представи тотално на ниво този добър и показа класта си, която той очевидно има. И завършваме епизода с двубой срещу Монтана, където правиме хикс 1 на 1. Тук ги надиграхме за пръв път от много-много време. Успявам да надиграя някой отбор от тази група, но не се случва само един път спокойно. Играхме доста добре, успяхме да открием резултата и един автогол, който беше безсмислен. Голът беше много хубав. Жак Куен просто ще ви кажа, че е ключова част от нашия отбор. Просто то без този играч най-вероятно няма да мога да вкараме 50% от головите си. Шабан Османов. Делев. Какъв е този Делев, човек? Глупав автогол, но случват се понякога и тия неща. Свелен Нотев доста често има така тенденцията да си вкарва автоголове. Ето как изглежда класирането в момента. Все още сме в зоната на изпадащите на 6 точки, само на една точка зад Монтана, но и Монтана не игра толкова добре, така че няма какво се предсняваме. Ще ги настигнем, ще ги изпреварим, няма да изпаднем, поне според мен. Имаме достатъчно класа в състава си, че да не... да не изпаднем. Виждате до сега кои са много добрите играчи. Кристиан Петров се включи страхотно в сезона. 7 мача, 2 гола, една асистенция, 7,3 рейтинг, най-високия рейтинг от отбора. Добре се представя също Шабан Османов. Играч, който лично на мен много ми харесва, е Лъчезар Ангелов. Значи това момче има невероятен потенциал. Дано да го разгърне целия, защото може да се превърне в нещо като рекордьор за мачове с нашата фанелка. За момента не знам кой е рекордьор, но нека да погледнем. Къде беше? Клуб. Истории. Рекорд. Така. Леярс. Топ гол скорър. Most апс. Николай Христозов има най-много мачове. Най-много голове има Шабан Османов 16. Не са малко тия голове. Мартин Стоев най-вероятно ще бъде освободен. Така че не се чудете, той просто не е нужна, няма нуждата класа, че да играе за нашия отбор към момента. Надявам се, че епизодът ви е харесал. Ако ви е харесал, знаете прозорите, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Ще гледам да ги правя по-късички, да мога да свършим този първи сезон и вече втория сезон да мачкаме.